образователни сред подрастващите в училищата. Отново ще представим по принцип всички дейности, които се изпълняват по този проект на Природен парк Росенски лом. Дейности по възстановяване на природни местообитания, на местообитания на видове. Разбира се, ще имаме организирани и един семинар, който е в края на лятото. Отново той ще бъде по-скоро вече практически, да покажем реално на терен какви са практическите дейности по устойчивото управление на Природния парк Росенски лом. И разбира се, съпътстващи дейности имаме издаването на рекламни информационни материали. Друга съществен сегмент, това ще бъде и провеждането на някакво образователни курса сред студенти от Русенския университет. Касае се за обучение по орнитология, за обучение на водачи на кано-каяк, възможност съответно да се практикува този вид спорт, сегмент на туризма, бих казал даже. Затова също да образоваме студентите какви са редките и защитените видове растения, местообитанията и не на последно място да припомним и да помогнем всъщност да изградим капацитет сред горската охрана, горските служители по принцип, за това какви са административните мерки, които могат да се наложат и какви са въобще практиките за налагане на такива на нарушители на режимите на дейностите на Природния парк Русенски лом със заповедта за обявяване и тези въведени с плана за управление.